Здравейте, ние сме Буря и Габи и днес ще говорим с Арман за кей-попа. Първият въпрос е, защо започна да танцуваш кей-поп и да го слушаш? Какво ти харесва в него и какво те кара да го слушаш? Ако искаш да и на първия, защо започна да танцуваш кей-поп? Защото беше един период, в който в България този самия стил кей-поп, не като музика, като танци, беше много нашумял. Mm-hmm. И много хора бяха започнали да се занимават още от преди това. Имаше и по телевизията, примерно по BTV, България търси талант. Участваха хора и ми привлякаха вниманието, малко или много. И самите танци са много различни. И това е нещо, което ме заинтригува страшно много. Аз съм чувала, че Свет, ако го знаеш, той е участвал там. В България търси талант. Свет беше участвал в X Factor. А, да, да. И то с... пеене. С пеене. Но имаше и танци. Да, с останалите от Toxic. Мисля, че Васко и Крис бяха с него. Но става дума за мод, за една от първите големи групи. Може би първата голяма група, които участваха тогава. В България търси талант и синяха доста напред и цяло много нашумяха и популяризираха малко или много самия стил музика и танци. Какво ти харесва в кей-попа? Честно, наскоро, може би последната година или малко повече, не му обръщам толкова много внимание, колкото в началото. Да. Сложил съм го малко на заден план. И то само защото харесвам танците. Но от време на време намирам песни, които ме карат да си кажа, ами това го харесвам, може би ще го харесвам. Ако просто повечето неща бяха като това, например, защото много се е променил с времето. Mm-hmm. Това, което ми харесва е, че няма нищо общо с каквото иде друго. Наскоро започват да стават малко... Като другите песни. Да, като нормалните поп песни, излизащи от щатите и така нататък. Да. Как се запозна с хората от твоята група? Как се запознах с тях? Беше много сложен процес. Наистина много сложен. Срещнал си ги някъде или те... Ами, някъде не, не се бяхме срещали. Бяхме чували само един за друг. Да. Когато аз започнах се занимавам, те вече бяха събрани хора от преди аз изобщо разбера какво е кей-поп. Да. Те, някои от тях идват от мод, ако знаете кои са мод. Mm-hmm. Да, чували сме тях. Да. Други пък са от по-малки групи, но от това време. И са минали през много заедно. И моето появяване там изглеждаше до някаква степен ненужно, но те самите се свързаха с мен. Бяха ме видяли, бях в проект с други техни приятели. Mm-hmm. И мисля, така просто се харесахме. Не веднага, но с времето. Според теб как кей-попа се възприема в България по принцип? Зле. Защото аз имам едни приятели, ето те слушат също кей-поп и понякога излизат навънка и си пускат кей-поп. И хората просто им налитат и започват да го хейтят. Даже има случаи, в които да ги бият. Да, и някои хората с нашия клас. Постоянно, когато някоя момиче пусне кей-поп, нали, почва да хейти. Ами... Но теб случва ли ти се така? Случвало ми се. Наистина ми се случило, но това е проблем, който го има от много време. Наистина, откакто изобщо, примерно, може би 2012 година, когато наистина нашумя за пръв път в България. Аз самия не го харесвах, самия бях хейт. И аз първоначално така. Да, да, беше хейт. Чак до 2016-та. Mm-hmm. Бях напълно, 2015 бях напълно против това. Но в България
наистина не се приема добре. Това е защото ако не сме еднакви, значи сме... Врагове. Да, да, приличната дума е врагове. Според някои хора, кей-попа, когато нали, някой момче слуша кей-поп, според някои хора те са гейове. Това го чувам постоянно. Да. Аз не чувам нищо друго реално от външни хора за кей-попари, смисъл, освен че са хомосексуални, нали? Да. Но като човек, който познава страшно много хора в това общество, може би познавам двама или трима, които реално са с различна сексуална ориентация. Но просто е наложено в България това, че ако си различен, значи не си готин, значи, че да, трябва да бъдеш променен, трябва да се върнеш и към... заради точно тая промяна, нали, много хора се променят в различни отношения. Така, и особено скоро имаше малко драми с... НДК се проведе Random Play Dance. Да. Събраха се много хора, страшно много хора събраха на НДК. И танцуваха. И разбира се, толкова много хора си имаше предизвикат много хейт. Аз знам, там карат едни скейтери. И те много го хейтят кей-поп. Ако видят някакъв кей-поп, просто ще му налетят. Ще започнат да го бият. Ами... аз не знам защо, но... и това не е задължително. Нека не даваме... такива примери. Не слагаме такива, как да кажа... значки, ти си хейтера задължително, да, примерно. Нещото аз познавам хора от там и... те са ми казвали. Да. Има много случаи. Наистина има много случаи за всичките години, в които имало побоища, имало караници. Но НДК, според мен, е най-лошото място, където можеш да отидеш и да решиш да слушаш кей-поп. Да. Просто да, там преди беше приемливо, вече никой не ходи там. Абсолютно никой. А кей-попа какво промени в живота ти? Или нещо промени ли въобще? Промени много неща, със сигурност. Като, например? Промени най-малкото, което е, промени визията ми. Да. И начинът, по който гледам на всичко останало. Сигурен съм, че и при вас да приемеш нещо, което преди е различно. Да. Нещо различно да приемеш. Малко или много... те променя. Отваря... мисленето ти не е толкова критично спрямо някои неща. Да. Но най-големите промени идват визуално, когато решиш, че е момента да си направиш прическа с стил купичка и то да е, примерно, лилава коса или руса коса. Това са най-често срещаните типове кей-попъри в България. Но... променя наистина много, запознавате с много хора. Да, така е. Личен опит. Отидох един път на ЦУМ и се запознах с поне 10 човека. А, ти ходиш на ЦУМ? Да, понякога с една моя приятелка. Mm-hmm. Даже веднъж те видях. Ма, отличен... ти може би не си ме познал. Аз от личен опит казвам, че наистина въобще не обичах кей-попа. Абсолютно го хейтих. И аз го хейтих преди. Обаче Габи и други хора ме запознаха с това нещо и почнах да слушам други групи, защото аз много не харесвам BTS, признавам си. Има някои 2-3 песни, които харесвам, но някои, които не. И от личен опит вече харесвам кей-попа и даже ходя вече на танци. Къде ходиш на танци? При Крис. При Крис. Да. И е трудно, обаче много забавно. Давай. Слушам те. Аз исках да те питам следващия въпрос, но ако искаш да казваш. Не, да кажа, че за ЦУМ точно, да, в момента на ЦУМ се случва това голямо явление, толкова много хора да танцуват и да са приятели на едно и също, да, място. Така че радвам се, че може да видите това, как може да създадеш нови приятели. Аз дори не ходих, като се запознах с тях, те дойдоха при мен, аз не съм ходила при тях. Напълно възможно е, да. Аз... няма лоши намерения, лоши мисли и така нататък. Забелязала съм, че повечето кей-попъри не са лошо настроени към другите. Примерно, ако си нормален човек,
И примерно, ако си момиче и минеш до някакви други момичета и не си кей-попър, и те обвишат тая, пък ако си кей-попър и нали, минеш по други кей-попъри, те ще те гонят да се запознаят с теб. Ами, примерно, аз, да. Аз, например, ходих веднъж с брат ми на ЦУМ, нали, и той не съм много голям фен на кей-поп също. И там в Холандия в момента танцува. И беше малко надобно и нали, бях съм жива много. Но се запозна с наистина много хора и беше много приятно да се запознаят с хора, които харесват също нещо като мене. И има хора, които имат същите неща с теб като in common, както се казва на английски. А, той танцува? Да, той танцува в Холандия, защото нали, не е в България в момента, иначе той танцува при Крис преди също. А, танцува при Крис, как се казва? Иво беше, ако си чувал от него. Не, не се сещам. Имаш ли... какви кей-поп банди слушаш? Ами, много малко всъщност. Примерно? Може би всеки един, когато започне да слуша кей-поп, започва с, примерно, EXO или BTS. Да. Това са най... особено дори преди беше така. В момента BTS са много нашумяли. Много. Да, обаче, нали, с времето ще... Ами, не едва знам. Едва ли, защото... Вече... Трябва да мине време. С времето, да. Трябва да мине време. Те и преди бяха, когато аз започнах, когато да. Други мои приятели са започнали, също... Имаме една приятелка, която е супер нашумяла от BTS. Тя 5 години вече ги следва. Ами, ето... И аз имам една приятелка. Те просто... Тя ме запозна. Нали, аз съм баща ми къс му ги покажа и тя е ги тия момичета от мене. Да, мен, моите родители също бях като... да. Това момчета ли момичета са? Да, точно. Обаче, нали, майка ми и баща ми в момента ме подкрепят супер много в това и казват, прави каквото искаш, само устани в това нещо, а не след един месец да ти кажеш, нали, защото, например, на тези танци, които в момента ходят, се плащат супер много пари. Е, не са супер много. Е, да, ама по 10 лева, 7 дни... За 2 часа. Е, да, какви 7 дни? Еми, ако ходиш всяка седмица, става 70 лева на седмица, така че това не са малко пари. И казват, ако се откажеш след един месец, няма да се записваме на това нещо. Нали, вече не съм се отказала все още. Почти един месец. Което е очудващо. Да, почти един месец се мина и се надявам да не се откажа още нали, от това нещо. А иначе, коя ти е любимата група, от която си слушал или още слушаш? Може би, ако трябва да избера точно една група... това е много сложен въпрос. Изведнъж стана много сложен въпрос. Да. Може би NCT. NCT. Uh-huh. И то... защото когато те навлезнаха в цялото нещо, в смисъл пак говоря за преди, защото в момента да. Се променили много. Да. То всички групи така с времето се променят. Да, но тяхната промяна не ми харесва изобщо. Mm-hmm. Примерно в BTS виждам хубави неща, да. Но в NCT не виждам хубави, защото преди излиха на сцената с много странни дрехи. Много странни дрехи. Примерно, не знам дали знаете членовете на групата Юта. Да, аз съм чувала. По време на Fire Truck, когато дебютира този юнит 127, Юта беше с една огромна коса и с една рокля. Да. Буквално една рокля. Джей Хюн беше с едни вериги, един огромен свичер. Уинвин беше с някакво метален чокър и така нататък. Да. И всичко това малко или много пробуди интерес към моден дизайн. И почнах много да се интересувам. Точно заради тях, защото техните стейдж аутфити бяха брутални, наистина бяха брутални. Не бях виждал никой да сега да излезе по този начин и да пресъздаде... И това е оригиналното. Да, да. И това много ми харесваше в тях. И го поддържаха известно време. Но после спряха. Но после решиха да ходят в Америка и да почнат да правят... А те сега там ли живеят? Ами не живеят там, но промотират там доста често. Постоянно, бих казал. Може би колкото... Не колкото BTS да е, но... Пак доста често имат шоута там и концерти и така нататък. Това не ми харесва. Щатите променят това, което прави K-pop специален. Това е да е различен. Да, а иначе от най-любимата ти група, който е любим Bias. Да кажем, за пример... Не съм ги мислил.
Да кажем за пример BTS, може би. Имаш ли човек, който харесваш най-много? Харесвам... Байес, аз съм... От новите също харесвам много. Да? Не ме разбирайте погрешно. Следя какво се случва постоянно. Постоянно следя, просто не отделям толкова много време. Отделяш повече време на други неща. Отколко. Отделям повече време на самите танци и на... Да. И примерно друг стил музика. Но пак отделям наистина много време за K-pop, защото малко или много се превърна в част от живота ми. И знам какво се случва. Напълно ясно съм какво се случва. Бих казал Юта. Mm-hmm. Отново бих казал Юта, за смисъл, защото той е танцор. Да. Какво ти симулира да продължаваш? Да танцуваш и да слушаш кей-поп? Може би развитието, което... Развитието, което съм получил през последните години. Със сигурност. За последните няколко години в себе си аз виждам едно позитивно развитие. Иван дори постоянно идва и ми казва: браво, Армане, ти мина от едно сърмежливо момче с много дълга прическа до това, което си в момента. Но стимула ми е групата със сигурност, защото те са много упорити танцори и много упорити хора като цяло. Да. И дава всичко от себе си, за постигнат това, което искат, и аз като част от това усещам тяхното надъхване и аз се надъхвам с тях и си казвам: е, това е смисъл, отиваме и го пръскаме. Смисъл, сега има събития, примерно сега в събота има събитие и отиваме и го пръскаме, смисъл, това ще направим, няма, или отиваме да го пръснем, или за какво ще ходим. А вие имате ли треньор или вие си измислите хореографията на танците? Как се случва е, имаме един човек, който вади танца. Имаме и друг човек, който ни изчиства танца. Имаме и... Абе, тези хора... Имате екип, общо, който ви го... Но едновременно с това нямаме. Няма конкретен човек. Има човек, който ни чисти танца и който ни вади танца. Един екип, общо, който да, се занимава с това нещо. Но конкретен човек, който вади танца. А тези да, хора от групата ли са? Да, от групата са абсолютно всички... А ти с какво се занимаваш? За хореографията на... Ами реално с нищо. Аз просто съм там да го науча правилно и да го изтанцувам правилно. Това се очаква от мен. Но хората, които имат някакви силни задачи, имаме човек, който ни шие дрехите. Да. Който е от групата. Намери се, мисля, някои хора плащат, за да им бъдат шити дрехите. Да. Ние имаме директен човек от групата, който се занимава с това да ни шие дрехите. Имаме човек, който да се да ни организира. А вие ли иначе трябва да срисувате дизайните или? Ами, понякога да, понякога се налага. Но... Значи има какво да правиш в процеса. Следваме това, което прави самата група, когато ще излизаме с техния танц. Следваме това, което прави самата група, тяхната концепция. И се опитваме да вкараме и нещо наше. Примерно миналата година правихме BTS Spring Day. Да. На Spring Day с дълги бели ризи. Oh. И ние добавихме български елементи в това. Сложихме цветя и то избродирани по такъв начин, че да символизират България. България. И едва на това излезнахме и с една роза на сцената, но това е просто да правим. Това е друг въпрос. Да, да, да. Ходил ли си на някакви концерти на кей-попъри? Като групи? Иска ми се. Става дума за такива BTS. Да, да, да. Не съм. А на някои други групи? Между другото трябваше да ходя на Black Six, не знам дали ви бях. Да, а, да, чувал съм. Дадоха ми гривна, безплатна гривна, вкараха ни безплатно. Защото щяхме да подгряваме да. Black Six. И в последния момент просто ни казаха: ами никой няма да подгрява Black Six, писал, може да си ходите. И сме как така, може ли да гледаме генералната, и им гледахме генералната репетиция. Да. След което ми казаха: може да стане за концерта, ако искате, ако не искате, правите каквото. Потрошите, да. Да. И просто си тръгнах, не останах на концерта, но си запазих гривната. А тук къде беше концерта? В Joy Station. Mm-hmm. Joy Station. Ако, да кажем, на любимата ти банда има някъде концерти извън България и имаш възможността да отидеш, би ли отишъл? Бих отишъл на G-Dragon със сигурност. На G-Dragon наистина много. А там кой ти е байес? От Big Bang ли? Да. Тайанг. Тайанг е... Вчера
Бяхме на едно интервю за едно радио. Да, видях. И буквално ни питаха... Бяхме питали кой ми е байас или нещо подобно. Аз бях като Теян, защото той е толкова мъжествен, той танцува толкова добре, изглежда толкова добре, в смисъл супер готин е просто. В смисъл просто един човек, който описва думата слаг. Да. Да. Но да, Теян. Но за G-Dragon със сигурност бих решил до другия края света. А, иначе, ако някой на слушателите, нали, им е любопитно къде да се учат, къде би им препоръчал да се учат на K-pop танци? Или на някой твой, ваш фен, ако слуша това? От известно време насам, самите ние правиме курсове. Mm-hmm. Самите ние имаме тренировки за деца. Всяки възрасти. Има момичета, които са на по 6 години. Има момичета, които са на по... най-голямата момичета на 17. Еха. Почти на 18 вече. Да. И това се случва всеки вторник и четвъртък в Just For Dance студио се казва. И... А то къде се намира? Намира се... Левски гъм, мисля, че се води вече там. Левски гъм, аха. Доста е далече, но залата е много хубава, обстановката е много хубава, хората са много приятни, има много приятни емоции, всички имат желанието да танцуват и то с нас. И то ние да им покажем тези неща, да ги научим на нови неща. А по колко струва иначе на тренировка? Ще те излъжа, но със сигурност скоро ще имаме ден, пишваме се да го организираме, в който да дойдат колкото хора искат за една безплатна тренировка. О, вау! С цел те сами да решат дали им харесва, дали искат да продължат да се занимават, защото все пак го правим за танците. Да. А какво би казал на по-малките от теб, за да ги мотивираш да постигат неща? Не слушайте какво ви казват хората по улиците със сигурност. Вече го говорихме това, но хората in general обичат да са критични, да. Обичат да избиват комплекси, проблеми върху хората около тях, които примерно не познават. Всички са много смели, когато стане дума за човек, който не познават. Наистина са много смели, да. Как, какво ще му кажеш и така нататък. Но, не им пука особено. Да, но случвало се не веднъж някой да се закача с някой, който трябва от кей-попарите и да си изяде шамарите. Да. Случвало се наистина, но... Просто наши няколко приятелки много обичат кей-попа и Габи и аз ги познаваме и момчета постоянно, нали, ги дразнат с това нещо и се изяждали не един-два шамара наистина. Ами да, но... Има ги по-сериозните случаи. Имал съм приятели, които сходили до Пирогов, примерно. Имах един приятел, който беше с шия на врата известно време. Да, доста неща се случват. Наистина много неща. Имам един приятел, който го бяха... Само защото харесва K-pop. Защото танцува... Тогава на НДК се случваше това. О, да, то... Там... Бяха минали с... Не знам как е на български тейзер, това дето пускай. Да, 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 да. О, с да, електрошок. Да, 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 да. Бяха го просто жегнали малко човека. Просто някакви хора и така... Ами да, наистина се случват. Аз съм имал много малко, сравнително малко. Само веднъж съм имал нещо като сбиване. Но вече не се случва толкова много, не са толкова смели. Да. Не, просто, защото оказа, на НДК има повече полиция и се забелязва това нещо, защото имаше нали голям евент там също и още полицията не се е махнала и за сега... В момента има доста полиция на всяка. Да, защото се случват някакви неща, които са откачени общо взето. Да. И нямат смелостта да посегнат на някой, защото... Ами да, но наистина нямат, не виждам и защо трябва да имат, смисъл... Да, не знам. Така, не им се да хората, просто... искат да си изкарат гнева някъде. Това е, наистина. Имаш толкова долу неща да направиш, ходи си вземи един сандвич, вземи си един сладолед, навън е толкова изяш сладоледа. Не ходи да се биеш, смисъл, какви глупости върчиш човек, смисъл... Има някакви такива... Не, просто е тъпо така да следиш хората. И те са, повечето са малки, смисъл, повечето може би са... Дори на вашата възраст има. Да, да. Да, има много хора на нашата възраст. Идва някакъв такъв, примерно, може и по-малък дори от вас и
се заяжа се с нас. Да, ти знам, малките са най бурити. Да, и аз му казвам, виж, приятел, ти майки се малко ще извън, че трябва да се прибираш вечерния ти час 7 часа. Защо идваш да се заяжа? В смисъл, отивай да играеш, докато имаш време. Да, в смисъл ходи да играеш с приятели. Те искат да се направят на готини пред големите. Да, се направят. На големи всъщност, а те само се излагат по този да, начин. Да, наистина, буквално... Имаше с една група, защото ние една група деца от старото ми училище и от това училище има някои хора, с които излизаме и танцуваме кей-поп, нали? Отидахме там на НДК, говорихме си там за някакви неща и някакви маници, защото чуха, че една моя приятелка слуша кей-поп и някакви маници дойдоха по нас и почнаха да се заяждат. Ама по жестоки начини и литаха ни отгоре на всичкото. Момичета. Момичета, да. Няколко момичета. 7 момичета сме. И е супер дразнещо. Им казахме, бе, оставете ни на мира. Това си е нашия избор, нашия живот, ние си решаваме. Виж сега при по-малките е... долу от ателието сигурно. При по-малките аз го намирам за по-приемливо, защото още не са минали през този период. И не могат да го осмислят, да, какво правят. Да, наистина просто трябва време да можеш да осмислиш действията си и последствията от тях. Както на мен майка ми казва, първо мисли и после прави точно, това. Точно, точно. Да знаеш последствията от това, което вършиш. Но когато си човек на 18 години, вече се очаква от теб. Очаква се от теб, вече имаш някаква идея какво се случва. Не да знаеш, но да имаш някаква идея какво правиш. Да. Дали правиш глупости или не. Тия неща трябва да ги разбираш. И когато някой дойде на смисъл 18 или по-големи има вече, които просто живота им е да се въртят по улиците на центъра и да се бият, защото... Някакво да правя. Е, готино. Да. А ти иначе... Коя беше първата група, която си слушал кей-поп? Това е много странен въпрос. Преди много време, не знам, знаете Fantastic Baby. Да. Точно. Fantastic Baby, когато излезна, интернета се взриви. Тогава интернета буквално се взриви. Бях като това са някакви корейци, които изглеждат по този начин и правят там. Те са супер готини са. Супер странни, в смисъл, какво е това, което правят? Никой не го разбираше. Всеки се опитваше не разбере какво е и не разбираше какво е. Дори когато излезна и Gangnam Style. Да. Да. Аз още не го разбирам. Никой не го разбира, то няма нищо да се разбира. Никой не знае поп ли е, чалга ли е, какво е. Това е истинския кей-поп. Да. Нещо супер странно, което само един кореец, който има... такива музикални наклонности, може да го разбере. Ще не са много странно. И да кажеш... Обаче е яко. Да, може би на повечето от нас са чули първо Gangnam Style. Да. Да. Или аз дори не знаех, като го чух, не знаех дори, че е кей-поп. Никой не знаеше. Аз често казвам, сега разбирам, че е кей-поп. Тук ще го разбрах. Но аз още преди това... Не, дано не се лъжа, бях слушал EXO. Да. Ага. Бях слушал и Big Bang. Да. Защото когато аз бях на вашата възраст, кой клас е 6-ти клас? Да. Да, точно 6-ти клас бях. Навън, насякъде се обикаляха момичета с гривни, на които пише EXO. Или чанти, на които пише EXO. Аз съм така, какво е това EXO? Със за какво става дума тук? Искате една K-pop група. Не ме занимайте. И бях се прибрал вкъщи, бях като за какво става дума. Пуснах си да вие какво е, съм като... Да. Мисля, че е това. Или, ако не, това е Good Boy на G-Dragon. Да. Защото тази песен, когато излезна, аз не знаех кой е този език. Бях като това японски или корейски, не съм сигурен. Не знам кой е, но ми харесва много. Смисъл, мега готино е. Да. То, по принцип, самия корейски език е много труден да се говори. Корейски от... ако трябва да ги сложим в категорията сложни азиатски езици, то е от най-лесните. Аха. По тази скала, като може би и китайски е на първо място. Да. А ти учиш ли учи корейски? Учи японски. Японски. Японски, да. Но... корейския се води доста по-лесен. Да. Азбуката им. Е трудна да се пише.
Те са някакви... Да се научи е много лесна. Наистина. Uh-huh. Всички казват, че е много лесна. И аз, понеже се интересувам от азиатски езици, съм разпитвал някакви неща за корейските, сме обясняли реално, че е много добре направена азбуката, че е много практична и лесна. Не е като китайската или японската. В японската имаш три азбуки. Да, три са наистина. Да. Знам как са ги научили. Ами не, някои от тях все още имат проблеми. Факт е, че в тези държави хората не винаги пишат правилно, имат доста грешки и разчитат на автокоректа на телефона. Да. То понякога, нали, когато хора се опитват да транслейтнат, да кажем, някаква песен, то го транслейтнат понякога. Понякога е нужно. Да, понякога е нужно, но понякога го транслейтнат. Това в грешната посока на самото нещо и когато кажеш на някой, който знае корейски. Това ми те гледа супер странно. Имаме и човек в групата, който знае корейски, ни превежда текстовете. Прави ги така, че да можем да ги произнесем и ни обяснява какво значи. Защото това е важно. Това е важно, наистина е важно. Как се казва? Кое? Момчето, кое? А, момиче. А, момиче. Казва се Ру. Да, тя ме следва в Инстаграм. А, наистина? Да. Супер! А вашата група иначе как се казва? Cypher. Нашата група се казва Cypher. Ага. Ру знае корейски, то много добре. Mm-hmm. Тя учи корейски. И ни помага с това да си научаваме текстовете. После излизат всякакви глупости, какво сме чули и какво не. Да. Но важно е, когато се опитваш да предадеш това чрез движения. Искаш да кажеш това нещо, но трябва да го направиш чрез танци и най-добрият начин е да знаеш какво става дума. Да. А хората от твоята група как решиха да те включат в нея? Те не искаха. Реално не искаха. Те не ме искаха половината от тях. Вау. Кати е... За мен тя е главното нещо. Главният танцор и лидер, но нямаме нито главен танцор, нито лидер. Тя е човек, който танцува страшно много време. Тя е танцувала с хореографа на Ексо в Румъния. Вау! Да, той специално не и показваше Коко Боб. Да. И тя не ме искаше. Тя не ме искаше. На момиче на име Ани също тя не ме искаше. Но за сметка на това Тото, може би знаете Тото. Да. Да. Лора, може би Лора знаете. И други хора бях като... Всъщност е доста добра идея, нека го вземем. Особено Тото. Тото настояше много. Yeah. Тото се бяхме запознали с него малко преди това. А вие сега сте добри приятели, дали? Да, с него продължаваме сме от тогава приятели. А те по-големи ли са от тебе? Да. Когато аз влезнах, аз бях най-малкия. На колко беше, когато влезнах? На 16. Бях на 16, когато влезнах. Тогава най-големия беше, сега ще ви кажа, на 22, мисля, че. Wow. В момента най-големия на 25. А най-малкият е 17. 18 вече. Имате начин нов член? Имам, да. Доста често се случва да имаме нови членове, защото... Отсъстват хора постоянно. Да. А колко време им отне да решат ти да влезеш в самата група? Може би беше нещо от сорта на един месец, в който бях като влизаш, не влизаш. Аз през това време да ви кажа, че Cypher беше много голямо нещо. Cypher продължава да е от големите групи, но тогава беше най-голямата. Нямаше просто кой да се конкурира с Cypher. В момента, понеже има нови хора, има кой да се конкурира. Но тогава просто беше на първо място, според абсолютно всички. И за мен беше the big thing, в смисъл да си там. И не им давах никакъв зор. Реално изобщо бях просто както вие прецените. Аз не съм си мислил някога да влезна в тази група. Никога не съм го и очаквал. Така че вие го преценете като група и тези като време. Реално имаме нужда от теб, искаме те в групата. И може би за... не един месец. Но стабилно 3 седмици се въртеше този конфликт. Накрая, просто понеже Кати не учи в България,
тя определя доста неща за групата. Тя не искаше, но тото беше като, знаеш какво, официално днес си в групата. И аз съм като, ама Кати не иска. И той като, Кати не е тук, тя няма да разбере, няма да й казваме, докато се върне. А някога било ли те страх от големите групи? Не, не ме е било страх от големите групи. Но зависи какво имаш преди страх. Някой... Ими да се притесняваш от тях, че са по-добри от тебе. И... Да, ето това. Точно това, да. Аз все още се... това ме притеснява много. А някой от, да кажем, от твоята група да не те харесва по никакъв начин? Не, няма такъв. Ние всички сме... първо сме приятели, после сме и, би казал, колеги до някаква степен. Като семейство се общо взето. Да, не сме... врагове. Със сигурност не сме, но не сме толкова близки. Знаете как е с семейството, в смисъл не винаги споделяш нещата, които споделиш с приятели, с вашите. Да, да, например с най-добрата си приятелка, да кажем. Но си приятел. Точно семейство мисля, че е правилно, защото не споделяме толкова много да. Такива неща, но когато има нещо, когато има някакъв проблем, винаги сме там един за друг. И... това е най-хубавото на групата, защото са много силни заедно. Да, но страховете лично ги изпитвам все още, защото съм от по-новите членове, особено в това общество. Има хора, които са там от много време, като Тото, например, и Лора, които са там от може би вече 5 години. Вау! Може би повече, не мога да го сметна. И те са... просто тези едни хора, които можеш да научиш много от тях, които могат да те вкарат в правилна посока, да се развиваш и ти помагат наистина много. Случва ли ти се да искаш да се махнеш от групата, ама този период да е бил за кратко? Случвало се, мисля, че на всеки се е случвало, да. Когато много... ти е дост. Когато се караме много, примерно. Или когато имаме страшно много репетиции, защото... не знам дали да знаете за фестивала, който ще идва сега, да. За K-pop World Festival. Да. Гъткъм накратко. Ама така и не разбрах къде се намира. Мисля, че ще се провежда в зала 2 на НДК. Аха, ай. И това е много голямо. Наистина много голямо събитие. Наистина много голямо събитие. И трябва да се тренира много. Миналата година бяха много неприятни репетиции, те бяха всеки ден по няколко репетиции. Понякога от сутринта до вечерта продължава репетицията и на следващия ден пак трябва да станеш и имаш репетиции отново за това. Едновременно с това може би имаш и други проекти и са страшно много репетиции, страшно много. Ежедневието ти се превръща само в танци. И те много се изморяваш. Ти се изморяваш психически, много. Физически мускулна треска ще мине. Да. Психически просто вече не издържаш, да. Но трябва да даваш всичко от себе си. Както когато имаш класно по математика и трябва да учиш. Аз съм се предал. Последните години се предадох, но от класните по математика. А ти колко години иначе си в тази група вече или? Две години. Две години, може би две и половина. Мисля, че става сега, не съм сигурен. А празнувате ли, да кажем, някакъв юниверсити, както да се каже? Не празнуваме. Празнуваме победи, празнуваме, когато имаме. Да. И празнуваме с кебапчета и таратор. Да, това е. Доста често имаме с събирания кебапчета и таратор просто в някого. Но не празнуваме такива неща, празнуваме само победите. Интересно, наистина. Ами, ако кажем, да кажем някакво малко дете, нали там на 13 или 14 някъде там, реши да ви помоли да влезете да влезе във вашата група, вие какво бихте направили тогава? Да влезне в самата група? Да. Ако според вас то вече е готово, нали, вие сте го обучали, да кажем, 2 години или повече? Не сме го мислили никога, наистина не сме го мислили. Бихте ли го приели? Да. Ами, зависи. Не виждам защо не, ако наистина се справя. Да. Добре. Да, защото танците, кей-поп танците, да започнем от това, са... трудни.
Не са най-лесното нещо. Изобщо даже. Не, никой не е ходил на курсове цял живот на уроци по кей-поп танци, защото това е нещо ново. На сцената се изисква много повече от танци. Изисква се много емоция, изисква се много играене. Буквално актинг като актинг. Ти всъщност много се изморяваш и психически, нали? Да, да, да. Много неща са. Просто са много неща. Трябва... Има специални тренировки за соло. Примерно, ага. Как ще си изпееш солото и как изражението ти. Дали гледаш в публиката, дали гледаш... Микрофона или земята. Да, зависи какво гледаш това, точно. Дали си отваряш устните правилно според текста, защото това се гледа. Наистина това се гледа. Аз и Габи знаеме какво е наистина. Много е трудно кей-поп танците. Тя нали ходи по-дълго от мене, аз вече хода месец и половина. И наистина е много трудно. Ай, най-вече да запомните. И ведали сте при Крис? Да. Аз чудя ли да не започна да ходи при Свет или при Тони? На мен Крис ми каза, че е по-трудно при Свет и при Тони, но аз исках по седмици да хода, защото ние се бях супер запалена и още съм много запалена по това нещо. И ми каза, че е много трудно при тях и те са много стриктни. Не, на мен трябваше да имаме миналия петък с Крис, обаче той го нямаше и трябваше да съм при Свет, обаче ме някакси съм свикнала, нали, като не мога да науча някоя стъпка да се изложа пред Крис и той да ми обясни, но пред Свет, че ми е малко по-различно. Ами Свет в момента е... В момента да измисля да кажа нещо хубаво. Не, Свет е наистина един добър пример за кей-попър, който успява да предаде правилната енергия, да изтанцува това, което се очаква от него и едновременно с това да... Думата е да ентертейне публиката. Да, да. Да държи... да занимава публиката. Да и харесва на публиката. Това е. Той се справя много добре в това, Свет. Няма... Това са добрите неща, които казвам. Да. Но за Крис специално, Крис е the big shit. В смисъл, той е... Да. Той също е бил в мод, не знам дали ви е казвал някога. Когато е имало мод. Той сега има, но едно време е било друго. Заедно с Тото и с Лора са били заедно. Буквално мисля, че го видях вчера. Мисля, че вчера ходих до тях да взема един анцук. Да, защото ще ми трябва част. И ходих до тях да взема един анцук. Първоначално, когато беше в групата, сигурно те е било срам, може би. Да, да, така е. И колко време, нали, там не си се отпуснал, като, нали, между свои хора, да кажем? Вижте сега. Когато започваш с танците, има, може би, нещо като едно много, много важно правило. И това е да танцуваш както го чувстваш и да не се притесняваш дали има някой и той те гледа. Mm-hmm. Не бива да се притесняваш от това, защото... Седно си сам в стая. Да, буквално седно си сам в стаята. Това е много важно. И винаги има едно притеснение. Постоянно ще го има притеснението. Да, най-вече в първите стъпки на танци. Да, особено мога да ви влезна в положение, понеже си спомням колко бях притеснен аз от към танци. Колко аз много... първият път, нали, когато отива там при Крис, бях... Така просто се свихна в едно ъгълче. Ходила си при Крис? Да. Да. Просто се свих в едно ъгълче и седях тихичко и ми беше много срам, нали? И аз първоначално така, но после той дойде и се запознах. Да, това много смисъл... Много ти помага да, да се отпуснеш. Да, трябва точно това човек, който трябва да ти каже спокойно, ти можеш. Да. И да не можеш, ще започнеш да можеш. Колко му е? Реално. Трябва ти време. So, ако не започнеш... Нищо няма да направиш. Кога пак ще можеш? Да. Точно. Еми, добре, благодаря за присъствието ти и за отговорите. И благодаря на слушателите, че бяхте с нас. И приятен ден или вечер. Чао. Обяд. Довиждане.